Здравейте, хора, аз сами ви добре дошли на това малко анбоксинг видео, смисъл ще отваряме 4 пака, които от вас са много смутани, а които от вас са много хубави. Като този 50 капак и като този 100 капак. След това ще направим още SBC-та и така и така. Сега, първото нещо, което ще направим е от смутани към по-хубави. Мисля, ще отваряме пак от смутани към по-хубави. Като 100 стик банър. What the fuck? 2 стик банъра. Защо ми да гледам? Дори има и бронзов тест пак, да. Брат, май брейн изън брейнинг. Това гледам тест пак, кое буквално в момента не мога проблемя какво отварям. И сега време за хубавите пак, кое разбира се. Я да им превю пака първо обаче. Казах от хубаве към по-хубаве. Чуд, буквално вчера ми се падна локър от този пак. 9-1 локър. Айде ли РПР с пака? Локаут. Шейпшифтър? Какъв шейпшифтър? Жуал Педро. Фьючер Старс. Добре. Стрейт хам SBC-тата ви тримата. И ти също. И време за по-хубава пак. Джамбо Рейер Плеер с пака. За Варан... Не. А, Гризман, бе. Гризман. И ти към SBC-тата, и ти към SBC-тата. Знаех, че ще има дупликат този път. Добре, сега понеже знам, мисля, че ще има 8-6 плюс ДРП-кове, от които ми се падна Сейнт Максимин. Ето го. Сега Жуал Педро. Ето го. Райтмит, Политана, ако не стига ще го сменим. Мазраоуи. Центърбак, Аспиликуета. Вратар. Голини няма стигне. Зато и ще сложа и Тиаго Силва тук. Лев бак, Макс. Костич. Център Омит. Артур. Банега. Нега. Банега. Фабиан. Някакъв испанец. Още малко трябва кем. Ма аз съм на макс в момента. Трябва да сменя Банега с някой. Банега. Трябва да използвам CM към CDM. Защо ерора, брат? Буквално всеки път, когато правя някаква SBC, по 3 ерора ми идват. И сега някаква комилагни следствия път направо, не знам. Така, искам Роналдо, Рашфорд, Бензема или Абеди Пеле. Не отказвам и Винишус. Нека да правя пак, то спада без ерор. Разбира се.
може да скипнете 20-30 секунди, но ако прекалено много, това не трябва. Добре, да видим. Какво в момента този 86 плюс плеер пик ми е един от любимите пикове? Заедно с 8-2 и най-сият. Този път няма да има статъли видим, защото мърз да изкарвам хайблия. Айде, Левандовски! Айде! Аз съм тежко лъкнат в момента. Много тежко лъкнат. Моля, Дъмфриз, брат. Дъмфриз. Така. Изпращам на един приятел. И сме готови с Левандовски. Това ли беше един път репита, бо? Dream Team. И сега ако submitted whole team. Рафина, тук така няма никакви интересни футчета. Айде един последен. Сега понеже получих още рери, ще ми и по-лесно. Сега трябва ми 6 рера, доколко помня. Събмитвам, нищо не съм сложил още. О, викам се, че крашни и тогава ми стана тъжно направо. Защото да храшва, не ми се случва толкова рядко. И сега някакво нещо хубаво, брат. Нещо много хубаво сега. Еми не. Фодър. Ай, още нещо направи толкова. Ето аз мога да си ги правя много такива пикчета, смисъл по 8. Де обаче просто мързи да слагам играчи. Това е главното. Мързи му да скорвам додолу и да търся най-смотаните да ги слова в пика. Защото не ми се дават фодъри. Не казвам, че Ансу Фати примерно е смотан, обаче просто карта му не е хубава за той. Четири. Пет. Филип Андерсън е лефт мид, пък шипшутера му е рейд, добре. Не па разлика, не. Станаха 6 рейдера. Така, ти тук, е така. Сега, нямам централ мидове. Защото си кисвих много удавно. Сте прошло сложа и така. Така. Джуниор не играл. Така. Айде още един. Започи късмет. Три винаги е на късмет. Днеска третия пик такъв 8 бедет. Набравим виж хубав.
без базик, третия беше много хубав. Що стана без играч още? Що стана без Рери? Защото буквално това ми е около 20-я пик за 2 дни. Просто пак се ядоса, защото пак ма дисконектна. Но така или иначе, в момента според мен Левандовски е фаст дабълю. В смисъл, аз като бях по-очков в началото на FIFA, си купих Левандовски голд и бях зарадван, радвах се, защото тогава да имаш голд Левандовски беше добре. А сега буквално е малко смотано да имаш голд карта и да се иде и се радваш през юни. Юли вече даже, не юни. Пак ли бе? Нито половина така ли би се минал в тъп дисконект. Просто скипвайте нататък, няма да видите нищо интересно докато зарежда. Да. Хакими сега забелях. Аз чак сега забелях, че Хакими е такъв бе. Голед ганг. Мисля 80 на всичко. 80 отгоре на всичко. Той бил на косъм да не бъде, защото има 80 шутинг. Бре. Нима дисконектна, смятай. Айде 3-2-1 и готово. Кунате. Ето го е. Още едно W. Аз кой ви казах, третия ще е хубав. Не ме фодър. Какво се случва така? Келини, Торес. Тост тука. Да ги подредем малко, защото нищо се е случило наистина. Келини. Чесаш тука, така. Ги подредем. Не гледайте калулът, защото е тук едва лоуна, смисъл не е голяма работа, ама е сега. За рейтинга съм. Днеска спечелих и вред. Еми да, това беше от мене. Надявам се да ви харесало това видео с много пакове, не много, малко и много пикове. Лайк, сабскрайб и всичко хубаво на всички. Айде чао!